Да, здравейте, колеги! Отново съм аз. Искам да направя един поздрав от диджейската компания DJ Ицо и аз. Ще ви поздравим по случай наближаването на пролета Вава Марта с едно, може да се каже, пролетно спускане с ски. Пистата е Мечичал, около 2000 метра. Ще изминем денивилация горе-долу около 800 метра. Сега първата цел е да минем една по-равна част, след което продължава малко по-стръмно. Излизаме в един ръкав. След ръкава продължаваме вече на професионалната писта. Там ще се кървира яко. И общо взето това е. От тук тръгваме с кънковиден ход. Той се равнява на казино. След това преминаваме на Дидиканон, Инчуфа и така нататък. Готови сме, може да почваме. За Салса Куба. Това е подготовката, която проведена в продължение на 3 години. Сме достигнали на това ниво. А за Салста колко години трябва? Салста може би 5. Или за по-прости хора, зависи кой колко умен. Като мен може би 10. Или може би цял живот да ни се случи. Давай! Победи ход! 7. 1, 2, 3. Браво. И се плува така. Браво, супер! Тук преминаваме си. Събираме си Браво, момче! Това беше. Идеално. Спирането беше добро. Добре. Чакай да почина, де.